случайно се опитахме да запознаем Георги и Светла, ето колко дебела стана работата. Защо? Защото всички знаят. Как влезе мъжката на слаба мъжката на слаба мъжката. Как влезе мъжката? Кое? Щастието все си е тук или поне се върти наоколо. Дали в съмнителните криви улички на живота или по някои от новоасфалтираните му магистрали, не е твърде важно. Защото щастието се гради чрез кораж да се поеме отговорност. А едва ли има нещо по-отговорно от изграждането на едно семейство? This is gonna be a good day. Rolling on like the thunder with open eyes full of wonder. It's a good day. It's a good day to be alive. Spin the cars, the wheels keep turning. Традицията казва близнаци, а времето ще покаже дали това е истина. It's a good day to be alive. It's a good day to be alive. It's a good day to be alive. Момчета, това беше борба.